Вчера беше 21 януари, бабин ден. В едно село живеела баба Ена, почита баба акушер. Нейният дом често идвали хора за помощ, съвети и разбира се, за да отбележат празника бабин ден. Нека да видим как мина един такъв ден. Здравей, бабо Ено! Добър ден! Ние сме тук за подарък и поздрав. Айде, добре дошли! Как е малкото? Реве ли много? Както трябва? Реве, бабо! Малко повече, но е добре. Ако реве много, ще стане певец. Ако шава, футболист. О, тогава ще стане министър. Те обичат да си поспиват. Честит празник, бабо Ено! Носим ти подарък за празник. Много е смешно. Бабо Ено, ти помагаш на бебетата да се родят, а на колко си помогнала? О, на много! Ако ги наредим в една редица, чак до другото село ще стигне. Дай сега да си помогна. Ето, бабо, сега може да се почне. О, почивката е за старите баби. Аз съм още млада. Така е, бабо Ено, ти винаги си енергична. Бабо Ено, ти си помогнала на много бебета да се родят. А ти беше ли там, когато аз се родих? О, добре те помня. Рева толкова силно, че всички кокошки в двора се различаха. Значи съм бил герой още от първия. Хайде сега, да хапнем нещо сладко за здравето на бебето и да се посмеем. И така на бабите. Всички благодарят на бабите за техните грижи. А най-хубавият подарък за тях са усмивките и здравите бебета. Чисто